Случаите на охапвания от змии не са повече в сравнение с тези от миналата година. Нормално е, когато температурите са по-високи, влечугите да се напичат навън. Най-болезнено е първото охапване на змия, след като през зимата тя отново е излязла навън. През цялата зима змията обикновено спи, тя не хапи, не се храни и зато и секрецията, която е събрана във вид на отрова, е най-концентрирана и зато и сме забелязали от клиничния ни опит, че тези охапвания обикновено, независимо от нашите мероприятия, които се провеждат, водят до по-тежки усложнения. В Хасковско 8 души са били охапани от змия през месец май. От началото на юни до днес още 3 са пострадали. Всички те са били обработени в Хасковското спешно отделение и са оставени за наблюдение няколко дни. Най-често това са обикновено селскостопански работници. Т.е. това се е случило по време на работа на полето. Не сме имали случаи да охапване, да кажем, да бъде в дома или около дома, или най-често са извън дома, в някаква градина или в някакво пазбище, така. Или това са хора, които, да кажем, водят животни. Съветите на медиците са в никакъв случай да не игнорирате охапването, а да се обърнете за помощ веднага. Дори змията да не е отровна, може да се предизвика алергична реакция. Понякога забавянето може да доведе до тежки последици и дори смърт. На пациента се поставя противозмийски серум. Противозмийския серум за всеки един ареал, за всяка една ширина на нашето земно кълбо е различен. Защо е различен? Защото змиите, които обитават определен ареал от нашето земно кълбо, са с различен състав на отровата и поради това противозмийския серум за тук е с едни съставки, за Африка е с други съставки, за Южна Америка е с трети съставки. Дали охапванията от змии ще се увеличат, зависи от лятото. Ако то е по-топло, е напълно нормално влечугите да са повече. Цялото интервю с доктор Димитър Кючуков гледайте в предаването на ETV Здраве скоро.